Давай, дайте тук цветенцата. Насам. Буба. Виждам. Дай тук насам. Тези цветенца също. Да, добре. Идеално. Още насам. Я се зафатам. Как извъртах, как се полее. Следващите. Тия маргаритките. Следващите маргаритки. Точно тях. Така, браво. Давай. По-наниско го дръщайте, по-наниско. Кажете да той пътува на тук. Браво. Това е от кръжока млад градинар. Кажете да сложи пъста и... Почваме реклея, гледай го. Виж, ниско, даже и ниско. Обаче левачката държи. Левачката ли? И той с двата крака рита, предимно с левия, ама... Нашия син е така левач. И той е левач. Не се чеша да сложи пъста там. Да сложи Нека го сложи да е тук да пуни очите. Леоче, оде пиперо! Поливаш ли дете? Давай. Сума нема, май трябва пиперка да Поливай, че много сухо. Ако има да. Нали, полите е жълтите. Буба, я усмивка за камерата. Назад сега, нека върви напред.